Здравейте, колеги! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов с краткия коментар на пазара. Показвам ви новата агресивна менторска сметка. В момента по нея имам една единствена позиция, която е от вече няколко дена. Тя е в австралийски новозеландски долар. Като тук тази позиция е доста рискована, но просто усещането ми е, че пазара по-скоро ще падне вместо да качи. А иначе имаме триъгълник, това е на дневна графика, като този триъгълник, както много пъти до сега съм казвал, може да се пробие както нагоре, така и надолу. Просто структурата на вълните, както и мястото му в по-голямата картинка, ме кара да давам лек превес на това, че по-скоро е за надолу триъгълника и затова съм заел ето от тук. В момента позицията ми е на загуба. Като ключовите нива, които ще наблюдавам, са ето това връхче тук и ето това дънце тук. Откъдето се пробие, според мен натам ще има доста сериозно движение, може би минимум 5-6 фигури движение ще наблюдаваме. Така че ако качи и преодолее това връхче, аз ще изляза от своята позиция на загуба, като ако падне под ето това дънце, ще добавя. Друга чакаща поръчка, която съм сложил, е в евро-австралийски долар, като тук съм сложил под ето това дънце, като идеята ми е, че се опитам да се закача по ето този тренд, който е на часова графика, пък и на 4 часова графика има също доста хубав тренд. Така че тук се опитвам да заема къса позиция, но все пак предпочитам да падне едно дънце. За тези, които ползват вълновата теория, тук гледам един потенциален обръщащ триъгълник. Просто искам още малко потвърждение, за да може да се лимитирам риска, така че влязали под това дънце, ще сложа стоп тук и ще очаквам спад под 1.51. Иначе еврото също е доста интересно. Тая сутрин то падна, но не кой знае колко много. Като тук, между другото, съвсем скоро ще видим или рязко поскъпване, или ускоряване на спада. Според мен няма да остане така. Виждате през последните дни, еврото пада, но пада циклейки. Като тук, ако днеска видим рязък спад, може би под 1.09, ще се отвори пътя за много бързо достигане на нива около 1.07 вероятно, но трябва да видим ускоряване, което все още липсва. В посока нагоре, ако видим поскъпване над ето това връхче, е първи тревожен сигнал, че вероятно ще има ново поскъпване нагоре, като над ето това връхче пък вече 100%. Лично аз ще заложа, че ще видим поскъпване ето тук над 1.1376. За момента ние имаме къса позиция в евро-долар, единствено по съвместната сметка, която управляваме двамата с Данчо, като ние сме взели къса позиция под ето това дънце и стопа сме го сложили над, вече е преместен на плюс, над ето това връхче. Като ще гледаме пазара, ако пазара тръгне рязко да поскъпва и преодолее ето това връхче, може би ще излезем на пожар, така се каже, от тая позиция. Ще видим, нека да видим как ще се държи пазара. Друго интересно, паунд долар ускорява надолу, така че тук, често казано, отворен пътя за достигане на ето това дъно, което е при 1.35. Така че, вероятно, тук ще наблюдаваме още по-големи загуби на паунда. Въпросът е как да се търгува. Когато е спуснато движение, може би не винаги е окей да се опитваме да влезем в движението на всяка цена. Иначе по-рано днес имах позиция в долар канадски, която беше затворена на загуба при преодоляването на ето това връхче. Търгувах и тук един потенциален триъгълник. Истината е, че този триъгълник все още може да се развива, но ако той се развива, сме в, така да се каже, в средата му. Аз просто търгувах идеята, че триъгълника е така А, Б, С, Д, Е. И вече като
поскъпна над ето това връхче, се развали идеята това да бъде DE, така че имаме триъгълник, сега имаме A, B, C, D, E, ти първо имам доста да се развива, като същевременно не посмях, така се каже, да сложа по-далечен стоп, защото този триъгълник, който е тук, съществува вариант да бъде и обръщащ, т.е. тук трябва да се търгува само с приемливи стопове тази валутна двойка. Ако погледнем на седмична графика, виждаме, че пазар е опрял в един мувинг, който доста добре пази тренда, така че тук не трябва да се изключва варианта за ново поскъпване. Ще оглеждам тая валутна двойка с повишен интерес, но преди да пусна нова позиция, искам да се оформя фигура, която е търговаема, т.е. която може да се сложат близки стопове. Така че това беше от мен за днес. Ще се видим отново в утрешната Форекс Мания. Желая ви успех!